Той се опасява, че неравните битки с неприятели и саможертвата сама по себе си е съвсем недостатъчна и дори безполезна. Тя не е самоцелна. Подобна саможертва би имала според него смисъл само, ако се извърши по един впечатляващ, атрактивен начин. За да привлече своевременно вниманието на всички към българската освободителна кауза, докато все още не е заглъхнала огнената стихия.